Кукери изгониха злите сили и дадоха път на виното и любовта. Така се почна деветото издание на фестивала на мелнишкото вино «Златен гръст». И тази година Община Сандански и Сдружение за Мелник събраха гости от близо и далеч на фестивала, обединяваща любовта към фолклора и виното. Фестивалът на фолклорните ритми и еликсира на боговете, вдъхновявал през вековете много хора на изкуството, ще продължава да радва и да пази българските традиции в красивия Мелник.